Здравейте хора, днес ще играем Clash Royale и да ви докажа, че Стат Рояла не лъже. Magical Chest. Като играх и отивам си в Стат Рояла просто да видя честовете и виждам, че след 7 победи ще ми се падне Magical Chest. И така. И след 31 победи ще ми се падне Legendary Chest. Така че аз сега само ще играя. Обаче направих още един клип, обаче той ми се провали. Аз докато съм снимал и не съм почнал да снимам и сам когато тръгвам да спирам клипа. И виждам, че не съм снимал. Добре хора, изчакайте малко, след малко ще се върна. Чао! Здравейте хора, върнах се! По-силен от всякога. И след 11 часа и 37 минути Magical Chest ще ми стане готов. Че и да напиша тук. То не че е нещо хубаво. Чакай. Чакай малко. Хора, извинете, че забрах една работа. След още един път. След малко ще се върна. Здравейте хора, върнах се. Най-накрая. Така, сега ще напишем тук. Чакай, то така ли се пише, бе? Magical. Чакай, аз защо пак цъкам тук, бе? Тук го написах грешно, между другото. Така, дано ми се падне Legendary. Сега ще изиграем една битка. Няма звук, защото иначе се чува много силно. И е гадно за ушите ви. Така. Окей, това беше ясно.
Секунди. Стоп. Сега ще мисля. Дайте. Чик-чик. Атака. Атак. Хаге. Хаге. Добре, напълнка живот остана. Така. Браво. Еми хора, аз затова само исках да я клипа. Просто да ви съобща и да изиграя една битка. Утре ще го отворя и ще го снимам. Не, всъщност утре няма да го отварям. Аз всъщност ще го пазя до Legendary Chest. Ще се отворя Legendary Chest и Magical Chest. Не ми се падне нещо. Само да не ми се падне пак Sparkle от това Legendary Chest. И от Magical. Браво. Какъвто Джо. Не го знам. Има Night Witch. То много хора моя клан имат Night Witch. Това е 10 арена. Няма много смутен дек. Джота. Ще гледам са дековете. Джоро. Night Witch. Той има легендарни много. Дано от този Legendary Chest, който ще ми се падне любимото ми Електро. Това е любимата ми карта в Clash Royale. Електро Wizard. Така. Тя е добра карта. Обаче тя ми е любимата. Добре, важното е да ми се падне нова легендарна, а не е важното да ми се падне любимата ми и която искам карта. Така, до другия път, всъщност другия път, който ще има клип, вече ще отворя и Legendary Chest и Magic Chest. И 2 Silver Chestчета, 2 Free Chestчета и 1 Crown Chest. Crown Chest. И довиждане до другия път.